Искам едно поздравче да изпращам за една мизерничка, дето мяза на тоалетна хартия. Дано да те прегази тир. Бабо, написала съм поема специално за теб. Розите са червени, аз съм в депресия. Искаш ли да правим 5-часова анална сесия? Ей, тук съм ти взела помагало по математика за първи клас, че да може и ти да правиш нещо смислено. Ето това са задачите. Знам, че са на корицата, но ти просто все още не си се научила как да отгръщаш страници. Айде, давам ти 5 минути да ги решиш и след малко ще те проверя. A few moments later. Я дайте да видим какви ги свършила баба Гранушка. Мале, бабо, ще те убия. Това на дома да го бях дала, щеше да го реши. Направо останах без думи. Ей, сега гледай какво ще ти се случи. Ами, сори, Гранушки, ама ти си го заслужи.